И здравейте, хора, аз съм Мартин Беги и днес ще направя едно малко пак опенинг, че само търпака. Направя го точно сега, защото много искам да отворя Eight Team Heroes, пак не е въртвам. Но да започнем поред с пропак. Да видим, златния майче ще бъде ей тук. Познах. Отново още един пропак. Стискам паузи, за да ми се пани някаква червена карта. Шот. What? Погба. Вау. Фалшивия погба. Да видим Team Heroes пака, кой ще ни се падне. Кой е този? Том Клеверлей, Масон Холгът и Доминик Калверт Левен. Тук има ли за Quixel? Да. О, и ето тази лига. Да знаете, у нас лига никой не джойнваше и затова има поканиха в една друга лига. Ако искате, джойнте и вие, колкото повече, толкова по-хубав шанс имаме. Ето името, Лига в България. Те ме поканиха. Влезнах си. Също да, сега ще се опитам да взема някоя червена карта за 50-ка. Защото да ви кажа, че 50-ка ми мръзнаха ми да стоят и така и нищо не ги правя. Искам. Я знам, някаква червена карта, но искам този път червената карта или да бъде тук, или да бъде Елби. Нолито, Вайналдум. Вайналдум е много добър. Арнаутович е добър. Гайтан, Миралос. Гомес, те дни същи са падат. Насри Коман. Шурле. Дайте опитаме с Коман. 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 Колко Коман? Да видим дали го има за 39к. Да видим колко такива има. Само трима и мисля да вземем Kingsley Coman, тъй като виждате Sprint Speed-а. Мисля, че е добър Kingsley Coman. Ще го вземем. Супер! Сега ще си апдейтна атаката. 79, супер! Вече има почти цяло златно. Вау! То апдейт никой няма ме омръзни. Ето, пак си сложих Делея Ли. И да, аз само това исках да направим за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк. Ако сте нови, абонирайте, за да не изпускате клип по този канал. Аз бях Мартин Беги и следващото видео. Чао, хора!